Йо, ако сте хора, днес ще играм с братовчетка ми FIFA Mobile, ще включа когато съм вътре в играта. И ето хора, в играта сме, пуснахме вече да върви 1-1. Надявам се да я бия. Да. Малко се сгреших. Но няма кой подарък. Братовчетка ми гледа сега много добре. Не, ще ми вкара. Ще ми вкара хора. Ще ми вкара. О, за малко хора! Щеше да ми вкара за малко и гати якия гол. Сега тя има корнер. И ще видим дали ще го вкара и с глава. О! Не, вкара ми хора! Не, сега как ще се реванширам хора? Братовчетка ми вкара гол, няма как. Ще я бия. Отнема ми я. Аз тръгвам с Халанд. Халанд страхотен. Халанд. Не, отнема ми я так. Карвахал страхотен. Уоу, виж ли това правим, а? Давай сега. Малко, не знам къде подавам и аз, ама не знам. О, не, тя ми тръгва с Лукако. Пак Лукако. За малко щеше да ми вкара. Оле, на кой подарък? Не, тя е много крива. Добре, че не ми вкара. Бате, на кой подавам? Аз не знам на кой подавам вече. О, ес, там отнема. О, вратаря ми е много добър. Тя не знае какво прави, бе. Не, хора, тя пак ми отнема. Защо? На кой подам? Скара ми пак! Леле, много е силна! Тя е по-силна от мене, братовчетка ми е по-силна от мене, хора! Вие не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала! Не забравяйте! На 1000 последователи ще направя giveaway на 10 000 FC Point. И край на първото полувреме ще се включа на второто. И ето хора, второто полувреме започна, как ви обещах. И да, надявам се да не ме бие, защото е много добре. Наистина много добре. Много съм са хора, наистина. Аз тръгвам с Халанд. С Коча. Брат, бате, много е добра, наистина хора. Наистина много е добра. Много е добра, тя наистина хора. Кочка даваме. Знаеш ли? Тигър. Халанд стопата. Браво е, тигър, дай, оп! Подавам на тебе, Халанд, Така, взимам я, ще има ли гол? Не. Трябва да напредвам. Хора.
Много съм зло. Не забравяйте да лайкайте видеята, пак ви го казвам. Утре очаквайте епизод на Майнкрафт.